Ма като цяло доста време мина, ни вопъл, ни стон, взех да се притеснявам, не ми пишеш, не се обаждаш. Мъчно ми. Разбери ме правилно. Да. И така, реших да направя клипче, да те питам как си, какво става, чакам още клипче за къщата, как беше в Мексико, и тъна. Викаш ли за МПП, сега на европейско, защото аз викам за Лукако, нали? И така, викам да те чуя така, как си, какво си, загуби се, забравихме се, дет се вика. В смисъл, нямам нужда от нищо да си купувам от Франция. Ето, виждаш ли, губим връзката, тази конекция, която имаме. Иначе, какво става при мен? Нищо. На работа вкъщи. Стандартно. По-скоро аз си работя от вкъщи, така че си основно вкъщи. Взех да отслабвам, защото вярваш или не, станах 150 литра и реших, че не ми се умира съвсем. Поне не сега. Всичко и после няма да ми се умира, ама там няма да ме питат, но да кажем сега не ми се умирам особено. И взех да слабея, отидох на лекар, кофти показатели, както можеш да се сетиш. Лекарката ми даде инжекции, сега съм на инжекции за слабеене. В смисъл, то не са точно за слабене, ами там ти намаляват захарта, защото захарта ми се оказа голяма, като плантация за захарна тръстика съм. И така. И отделно и там трябва да ми потискат апетита и има ефект. Тук вече съм 20 на дена, съм 7 кила надолу, което така, нали, да, храна се малко по-добре, храна се малко как да кажа, нали, такива салатки, месце, дрън яринка, такива работи. И поизчиства се, вижда се, аз усещам, че ми е по-лекичко и така, съм се взел в ръце да видим да правя нещо със себе си и с живота си, защото not good. Ти поне деца имаш, аз това нямам. И така, това е тук около мене ново интересно. Ще ходим в Испания, познай кога. Точно така, правилно позна. Средата на август месец. И то за колко? Познай? За 20 дена. От там 2-3 август до 20. Yes! Най-голямата възможна жега в световен мащаб на субтропически климат всъщност. Бомбон страни миналата година разправяш, че е било 50 градуса август месец. Тъй ще цъфнем и ще вържем. Както и да е. Сега съм тръгнал да си оправям колата, че тук сме еваха маслото и нещо ми се е раздрънкала това. Имам една разпънка, защото е BMW и е много мощно и като лети я държи на едно место. И отивам да погледна майсторчето, да видим дали е заминала тотално или може да се спаси. И така, купих си джипка. Аз между другото, както си купих джипката, тогава не сме се чули. Сега ремонтирам там отдолу раздатки, скорости. Като цяло до тук ми е ни 2 и нещо хиляди лева. Което в интерес на истината не е много, защото тук говорим съединител. Скоростна кутия, 4 амортисьора, 2 лагери главини, задни накладки, там още не знам какво, някакви други дреболи, спирачна течност, бая неща, хидравлика, бая неща. Така, иначе все още има пари в тази кола. Сега една боя си мисля за 1000-1500 лева да изсложа и да й се порадвам малко лятото, може би зимата и да заминава на 7-8-10 хиляди лева на пазара. И след това може би ще си взема някаква друга по-истинска джипка. Малко по-така. Не за друго, не че нивата е лоша джипка, просто се оказва с супер трудни части за намиране заради шибаната война и в момента всички части са до небето като цени. Ти си викаш, тя за нивата колко са едни накладки, примерно 40 лева. Дедов бате, 80 лева на колело, ако искаш
комплект лагерчета 100 лева. Какво беше друго? Там, да, амортисьорите и те, амортисьорите са 300 лева, което е окей. Нали, това да кажем не е толкова драма. Но пак и се... Някакви луди пари са на фона на... Нали, очакваш колко повярвате да струва една лада. И така, подкаста си правя, предполагам го гледаш, виждаш, може би се подиграваш, може би не се, но it is what it is. И така, май друго нямам какво, това е. Около мене... Да я знам, чакам ти да разкажеш нещо, какво се случва по Мексико, гледам, добре си изкарвахте. Едно, друго, това. Сега ще хода тук сигурно, не е сигурно, дето вече сме го букнали, най-другата седмица ще ходим до Гърция малко на море за 2 дена, 3 на жената си на чеша крастата, защото искам на море, искам на чужбина, искам в Гърция. Понеже 20 дена в Испания не е на море, не е на чужбина, но не е в Гърция. Така, това е. Друго интересно май при мене няма. Едно и също. Така, очаквам да разкажеш и до скоро. Айде!